Ей, грозотио, виж си лицето, направо детското лице. Пей си млякото, лъпни на баща ти хуя, наври си отзад хуя на брат ти и стани един педерас. Като пораснеш, стани транс. Сложи си коси, сложи си гърмежи. Да те ебат хората. Да ти се еба на устата умряла. Детинска. Буклук мръсен. Аз съм шефката на лайпа, не вие. Нито цъкат, нито членчета пускат, нито нищо, човек. Ами аз за подигравка ли съм, майко? Преди как ме подкрепяхте? Как не давахте дума да се каже за мен? Какво ви стана? Аз се ебах с ваши деца. Откраднах ви пари, ощетях ви пари. Налично ви ми изпратихте пари от тиктока. Нищо не сте ми изпратили. Що се правите на луди? Ще цъкате, аз съм казала. Аз трябва наистина да съм един буклук. В тикток, че да ме уважавате. Ще цъкате яко. Ще гифтите яко. И така гърмеш. Да учим аз да работя. Ама аз съм звезда, бе, мърши! Аз съм звезда! С устата ми! С устата ми, с времето ми, къде съм ви дала аз тук толкова години, аз съм постигнала. Ще си изкарвам пари, така ще си стоя. За толкова години всички си взеха столове, такива геймърски, сядат, светят тия столове, аз не си взех един стол да седа на стол. И аз, тиктокърка, да се правя. Аз съм известна личност. Аз няма да работя. Името ще работи за мен. О, Кадар! Да се знаете. Сузи Ди, името и ще работи за нея. Аз съм звезда. И няма да работя. Разбрахте ли? Защо съм Що да ни прося? Имам 70 000 последователи. Що да ни прося? Имам трибуната, ще си прося, мамо, докато ми е жив пропила. Какво да правя? Вие репортвайте, не се притеснявайте, ма. Репортвайте нон-стоп, пък каквото стане, ако ви е късмет, ще ми махнат пропила. Мислите ли, че ще риба за вас? Боже Господи. Чакай да звъна тук на един педерас. Ало, буклук мръсен. Влизай в лайпа. Изпрати ми обаче 50 евро там по картата. Ако искаш да говоря за тебе как съм тайбала, как съм ти го мушкала в газа, как си ми лапал големия черев хуй. Да. Ами няма да говори иначе, ако не ми пратиш пари. Прачи ми парата бързо, буклук мръсен. Да не ти издам телефона, тук имената. На тикток. Хайде, пращай. Някой попита ли ма аз как ям хляб? Попита ли ма някой сметките, аз платила ли съм? Вие интересувахте ли за мен, ма че аз се интересувам за вас? Ами точно така, малинче. Чакай само да ги оправя сега, една истина ще кажа в тикток. Вие писахте ли ми на лично, буклуци мръсни? Всичките в тикток, къде са правите на добри? Писахте ли ми вие на лично, Съзи, имаш ли нужда от нещо? Няма да ви приема парите, не се притесняйте, не ви искам помощта, защото нямам ви доверие по принцип. Но поне да си направите устата. Съзи, как си? Добре ли си? Лайв ще пуснеш ли? Уникална си, Съзи. Добре ли си? Нощувките как? Найма, да ти пусна нещо, 100, 200, 300 евро. Добре ли си, Съзи? Как си скушоти? Колко знаете, мръщняци? Буклучари, долни мръсния. Била съм ги обижила, била съм просила, била съм се мазала с лайна. Да ми ядете лайната от туалетната пак направо. Където лайната си ядете вие. Вие си ядете лайната. Затова ви го направих оня път, оня номер. Ви го изценирахме с колаген. Защото знам какво правите, как си ядете лайната. Вие полудяхте, че някой наживо пред хората го показа вашия фетиш. О, вие направо са такова, засрамихте се там на телефоните, като гледахте това. Луди, мога да ви побъркам, ако искам веднага. Внимавайте укърти, като отивам да се ръна лайфа веднага и мажа с лайна. Ще ви се еба, но също ще ви се еба. Знаете ли колко ми пука за вас? Знаете ли, че изобщо ми пука за вас? И какво си мисли за мен? Мале, направо путката го слагаме тук отдолу. Зарзаватва правя. Вие не разбрахте, че не ме интересува за вас? Разбрахте ли го? Вас не ме интересува за нас. Ние какви сме, какво сме, какво ще правиме по пътищата. Ами мен не ме интересува.